Първан Симеонов е тук при мен от Gallup International Balkan. Здравейте, радвам се да ви видя, господин Симеонов. Здравейте. Няколко думи за този целият казус покрай отмяната на машинното гласуване в чисто политологичния му аспект и може би за недействителните бюлетини вече в вашата експертиза, защото те първо ще видим какъв е мащаба. Отзад напред недействителните бюлетини. Вярно ли е, че наистина достига до 20% на места? Лошо, там те първо ще се анализира това, защото знаете, че с социологически методи няма как се хванат недействителните. Даже недействителните бюлетини понякога кривят екзит пола. Тоест екзит пола и недействителни бюлетини не се понасят. Да. Сега трябва да се види дали става дума за инвалидизирани гласове, така да се каже, нарочно, или става дума просто за недействителни гласове. Защото хората не разбират как попълнят или става някаква техническа грешка. Тоест не бива да ги демонизираме и недействителните гласове. Както демонизирахме цялото хартиено гласуване с този фетиш машините. Обаче, веднъж въведени, машините показаха доста предимства. И това, което се случи с тях, аз намирам за изключително нелепо. Смятам, че беше намерен един повод, който е... От типа, ако не е то повод, ще намерим друг повод. Само и само да опраскаме машините. Целта сега... каква е тогава? Каква... можем ли да влизаме в различни хипотези и стана, да спекулираме? То стана такъв автогол, че ако човек е конспироман някакъв, даже привиди, че либерално-прогресивните сили, тия, които са за машините, сами си го направили. Аз обаче дълбоко не вярвам в това. Аз вярвам в посредствеността. Има едни хора, които в годините се самонавиха и зомбираха и политици около себе си от другата, от по-хартината част, че с машините нещо им крадат победите. Това е абсолютна глупост, но тия хора така получиха някакъв достъп до медии, до власт. Сега чух доцент Наталия Киселова да каже, че те май са някакво мнозинство, според нея. Най-вероятно, според нея ще отпадна. Това ще бъде потрес по една проста причина. Извинявайте за емоцията, но и анализа показва това. Много рядко личното мнение, анализа са толкова близо едно до друго. Няма смисъл постоянно да променяме процедурата. И да махнем машините, и да върнем машините, и каквото искате да направим, единственото, което постигаме чрез постоянните промени, е постоянно намаляване на доверието в изборния процес. И това щеше да е окей, ако наистина имахме основание да губим доверие в изборния процес. Изборния процес в България е добър, той беше добър и на хартия, добър и на машини. Не бива да го променяме постоянно. Защо? Защото демографската ситуация в България е такава, че колкото и да променяме процеса, човешкият капитал, човешкият ресурс на България ли не е, ерозира. Все по-трудно има на хората да сметнат там едни числа да попълнят един протокол. Защото такива са хората. Ние други хора няма откъде си внесем. За съжаление, има региони в България, където вече живее безпросветно население. Население без шансове на пазара на труда. И ние очакваме от него да проведе избори на каквото и да е. Въобще не е проблема в машините, в хартията и т.н. Проблема е, че докато има такива фрапиращи регионални и социални неравенства, ще има бедност, която поражда желание да купиш изборите, и бедност, която поражда безпросветност, която прави невъзможно ти да попълниш едни елементарни хартии. Затова аз се притеснявам от тези постоянни промени. Тези постоянни промени водят само до влошаване. И най-лошата процедура е по-добра от постоянно променящата се процедура. Това може да ви го каже всеки юрист, а пък и здравия разум. Замислих се за опраскването на машините, цитирам и вас по начина, по който го определяте. Тук не се ли открива връзката всъщност с недействителните бюлетини? Защото в крайна сметка това явление машината не го позволява. Да. Сега, разбира се, ответната страна ще стигне пък до чутовни крайности и ще обясни как всички недействителни бюлетини едва ли не са машинации. А не е така. И съвсем нормално е да сбъркаш нещо. Така да има, зависи от процента. Освен това, при тая демографска картина, която ви казах, в страната, ще бъркат хората. От 50 000 деца, които се раждат годишно, половината вече се раждат в риск от гетоизация. Иначе казвам, нормално ли е да имаме 20% недействителни бюлетини на места? Все по-нормално ще става при това общество, което изгражда. Общество на тотални неравенства, на регионални различия, на гета. Общество, на което застарява. Все по-нормално ще става, за съжаление. Нормално имам предвид неприемливо, а разпространено. Тъй, че тук машината помагаше. Още повече тия машини, те са някакви принтери.
Нали, ние сме ги сложили от хубаво тия машини. Ние не изглеждаме смешно като хора, които са сложили машини, защото не могат да попълнят ни хартиени бележки. И освен това като хора, които са сложили машини, защото не вярват на самите себе си, че могат да произведат честни избори. Ама до там сме я докарали. И знаете ли, колкото повече махаме машините, слагаме машините, махаме преференциите, слагаме преференции, толкова повече ще започваме да мислим, че не можем да провеждаме честни избори. То е самосбъдващо, това е лоша безкрайност. И трябва да спре. По-мъдрия трябва да спре тази спирала. Аз вярвах, че в хартиените сили има по-мъдри хора, които да спрат тази спирала на промени. Е, не. Оказва се, че не е така. Напротив, ужесточават се и пишат глупости във Фейсбук. Пак споменавам това видео, което се споделя доста сериозно и скоростно в социалните медии. Показва картина от неделния ден, която картина според мен доста красноречиво ни показва, че съжалявам за тавтологията, че машините всъщност май не са ни големия проблем. Но това е един друг разговор, в който се надявам много скоро. Напротив, те машините могат да решават такива проблеми. Да. Но пак казвам, щом сме се докарали до тука, не е проблем в машините, проблем е в нас. Да, тук се съгласявам с вас. Да. Сега, за да затворим тази тема и да влезем вече в резултатите, да ви попитам, ако някой беше излязъл и беше казал каквито и действия, за които говори ДАНС, е извършил заместник министъра по електронното управление, в крайна сметка тези машини са принтери, вота ви няма как да бъде манипулиран, нещата щяха ли да изглеждат по друг начин? Аз ви казвам, те търсеха повод, намериха този повод. Иначе друг повод щях. Помните ли, те каниха един човек от YouTube, наистина с много последователи, интересен човек, интересен. Спомням си, да. И това се превърна в... И то беше няколко дни преди вота. Търсят се всякакви поводи. Вижте, това е въпрос на политизация. И много, особено тия по-малките политически играчи, са наясно, че това е пропаганда. Чиста пропаганда. Обаче, големият проблем е, че някои от тях почнаха да си вярват с пропагандата. Тоест, забравиха, че пропагандират и взеха да се самонавиват. Нещо повече, нацениха влиянието си и прелегитимираността си. Защото част от тия хора в този кръг, нали, този кръг партии, смятат вече, че са прелегитимирани. Е, не, не, не. Не бива да се прекалява. Настъпиха му тиката. Това се видя. Междуто видя се по резултата на контрасилите. Малко или не много малко, по-добър от очакванията, включително от собствените им очаквания, резултат на продължаване на промяната Демократична България, които бяха мобилизирани от това действие. Сега, финални резултати при 100% обработени протоколи по данни на Централната избирателна комисия. Васил Терзиев от продължаване на промяната Демократична България, Иваня Григорова от БСП, лява коалиция, отиват на балотаж. Mm-hmm. Каква е вашата прогноза? Доколко... Между другото, много непредвидим, казват някои ваши колеги, ще бъде този балотаж. Да. И се очакват сега и политическите така позиции по темата кой кого ще подкрепи. Знаем, че има такъв народ, ще подкрепи Ваня Григорова. Възраждане мълчат още обаче. Това е любопитно. И ГЕРБ, може би, това е другата любопитна нишка. Възраждане рутиха Ваня. И това не е много, как кажа, не е много... Абе, не прича много на политика, прича малко на ревност някаква, защото тя в общи линии взе техни избиратели. Струваме, че една пета от техните избиратели в София, тези, които са гласували за Възраждане, ние вчера пуснахме тия данни. Това много ли е всъщност една пета? Ако не бъркам, много е. Много ли е? Ще ви кажа защо е много, защото примерно 80% от привържениците на ГЕРБ си гласували за Хикимян. Да, 90% от привържениците на ППДБ си гласували за Терзиев. Така. Обаче при привържениците на Възраждане, да стоят за листата на Възраждане, не е така. В смисъл, беше около 2/3, за да има останала една пета и там други разсейвания. Това са нормални неща в политиката. Не е никаква драма. Ваня Григорова беше далеч по-ярък кандидат от... Не е лошия кандидат, добрия кандидат, разбира се, Деян Николов. Но просто Деян Николов беше партиен кандидат, както всички кандидати на Възраждане, докато Ваня Григорова заложи на друга тактика, по-мажоритарна. Изпърна в конкурент на Възраждане. Между това е един от изводите от тези избори. Не много умните вестители на западния разказ от нас продължават да бленуват някаква забрана на Костадинов, санитарни кордони около Костадинов. Истината е точно обратната. Костадинов може да бъде спиран само ако му се създава конкуренция. Конкуренция, която взема част от неговия дневен ред, по-доброкачествената част от неговия дневен ред, разбира се, с не толкова голям радикализъм. Вероятно, такава някога ще бъде и ролята на президента сега Румен Радев, ако направи някакъв политически проект. Тоест, той ще покаже по-умереното лице на тези идеи, които иначе Костадинов изповядва
в много радикален вид. Това са нормални неща в политиката. Костадинов трябва да приеме, че като е прокарал един път, ми по този път ще вървят и други хора. Замислях се по отношение на кандидатурата на Ваня Григорова, защото казахте, че тя е по-скоро мажоритарна, отколкото чисто партийна. Давай ми пример. 55% от нейната подкрепа идва от БСП. Останалата близо половина идва от някъде другаде. От някъде другаде. Да. В този ред на мисли, понеже слушах и госпожа Корнелия Нинова, лидера на БСП, БСП ли носи основната заслуга да е на балотаж като партия, като формация, която, например, връща доверието към себе си, защото и такава добра новина, цитирам Нинова, отбеляза в изборната нощ. Или самия кандидат, който си носи своите позитиви и черти, видяхте, които харесват избирателите. Както видяхте, 50 на 50 или 55 на 45. Защото БСП казват и по места, отиваме на балотаж, да, вдига се доверието на БСП. Не знам какво се вдига, но БСП има тук там е добро представяне. Тук там е БСП пък си позволи да изпадне в странна ситуация. Не знам, Сливен, Шумен... Макар че точно Шумен влизат първи на балотажа, точно Шумен има и недоволни безпари, които пък припознават друга листа, листата на левицата. В Видин мисля, че имаш такъв казус. На много места има. Което знаете ли какво значи? Значи, че да, БСП отбелязва своите успехи. Да, левицата някъде взема своето така остатък от БСП. Тук там се появява нещо като Ваня Григорова. Разбира се, появява се една голяма Ваня Григорова, която преди, помните ли, преди няколко години се кандидатираше за нещо друго, дали не беше за евродепутат. Имаше, да. Имаше много, опит за участие. Да, и отбелязва много слаб резултат. Отбелязва много слаб резултат. Тук там е, в страната, като погледнете картата, ще видите, че президента Радев ще има свой, макар и доста мъдро и много тихо, без да афишира, лека по лека ще постигне по места той или конюнктурата, пак питаме се, но във всеки случай ще има кметове на областни градове, не малко, които ще гледат не толкова към сглобката, колкото към президента Радев. Тоест, какво се оказва накрая? Лявото пространство до толкова се надребниха и изравниха силите в него, че вече е време да стане по-хомогенно. Не знаете, най-хомогенно става нещо, което преди това е било най-надребнено. И тук големия въпрос е, Ваня Григорова всъщност не играе ли за това готово за нова хомогенизация ляво пространство? Защото то беше хомогенно около БСП, надребни се. А как си го представяте вие самия като един нов ляв политически проект или... оглавяване на левицата, говоря за БСП конкретно, защото появиха се вече и такива предупреждения към госпожа Нинова, че Ваня Григорова съвсем спокойно може в някакъв момент да се окаже лидер на БСП. Има една фигура в лявото, все пак, но тя не е само в лявото, а в център лявото и в така по-консервативните среди, даже леко патриотично-националистически среди в България. Те обикновено корелират в България ляво и националистическо, колкото е странно. Но на много места в Източна Европа е така. Това, разбира се, е президента Румен Радев. Но той е все пак президент. И изведнъж виждате в лявото как се появява нов голям играч с харизма и всичко останало, Ваня Григорова. Интересното при Ваня е, че тя е най-накрая истинско българско ляво. След малко ще кажа добри думи за Терзиев, нали? За да съм равно отдалечен. Значи в България има едно странно ляво, посткомунистическо е това, дето ви казах, национал-социалистическо, с извинение. Това нали се сеща, че не е ляво, ами е вратното на ляво в историята. Това са БСП, такива едни червено-кафяви кръгове има даже на моменти, проруски, адски, носталгични. Тих ще са малко България. България има много проруски чувства. От другата страна е новото ляво, пък се разказва... прекалено много gender equality, там всичките тези неща. И сега най-накрая се появява един човек, който вика, бе, хора, нито антиджендър, нито джендър, или и антиджендър, и джендър, не знам как ще го играе до балотажа, ама лявото е при всичко работническо, солидарност, съпротива, синдикализъм. Това е, затова казвам, че най-накрая виждаме истинска лява, при това не е много западно лява, а балкански лява заявка. Тук Ваня Григорова, между другото, прави пробив, нещо повече. Най-накрая чуваме, някой беше написал, че това е края на прехода, Валери Найденов, разбира се, той е много изтънчен мислител върху левите неща. Макар че аз смятам, че преходът отдавна свърши, наистина е симптом сега, че най-накрая виждаме истински ляв разказ, който казва, хора, това, което вие наричате корупция и смятате, че е някаква грешка на системата, е самата система. Това е самият капитализъм. И това, между другото, не е далече от истината.
Най-накрая някой го казва. Доколко е възможно Ваня Григорова да стопи тази разлика, която видяха и нашите зрители сега на графиката? С 40 хиляди гласа. Миналия път Майя Манолова е стопи. 40 хиляди гласа. Майя Манолова е стопи миналия път, помните ли? Тя, разбира се, Майя беше в много по-лесна ситуация. Тогава имаше антигерб. Тогава не беше синьо и червено, както сега ляво и дясно Ваня и Васил, нали? Тогава беше антигерб и сини и червени застанаха зад Майя на балотажа. Освен това, Майя Манолова не разказваше ляв разказ. Тя разказваше центристски, кметски разказ. Т.е. тя направи общ фронт. Обратно, Ваня Григорова е прекалено на крилото. Прекалено нишова. Тя как прави общ фронт? Особено в ситуация, която не е поляризирана герб-антигерб и даже не е поляризирана сглобка-антисглобка, а е поляризирана особено в София. Синьо срещу червено, Украина срещу Русия, ляво срещу дясно, викаме България, а то също е изток срещу запад. Добре, за Васил Терзиев тази седмица как се очертава да бъде като сблъсък между кандидатите? Васил Терзиев на балотаж, иначе казано Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София. ГЕРБ са аут. Това не се е случвало от 18 години, мисля, се цитираш. Терзиев е много мъдра кандидатура, точно с тази лява и дясна компонента, която носи. Той също е белек, както е казал Валери Найденов, че свършва прехода. Да издигнат наследниците на това, което наричаме дясно, което вече абсолютно не е състоятелно. Това не е дясно, това по европейски критерии е по-скоро прогресивно ляво. Да издигнат човек с това родословие означава, разбира се, вероятно има хиляди кухненски подробности, защо е издигнат такъв човек, но означава, че вече са дошли нови поколения, които с извинение не се интересуват от този безкраен и абсолютно неплодотворен разказ за държавна сигурност миналото. Вече са се появили поколения, които гледат напред. И Васил Терзиев е точно това. Това е много смислено. По странен начин той на този балотаж е човека, който може да обере широкостта. А пък Ваня Григорова малко по-скоро тесни социалисти, нали, така да го кажа. Въобще е изключително любопитен балотаж, в който този човек Терзиев просто трябва, според мен, да разказва кметски разказ. Разказва, аз съм подготвения, аз съм за кмет, а Ваня Григорова играе за нещо друго. Тя играе за налагане на марксизма в България. Нали? Не е лоша идея, защото и това трябва да го има в българския политически пейзаж. Пак казвам, най-края е време за нормално ляво. А Терзиев ще разказва себе си като кмета на София. Между другото, Терзиев по европейските критерии също е ляв. Тоест, виждаме в нещо, което наричаме синьо, и то е синьо, като София виждаме всъщност двама леви кандидати, но това е отделна тема. Имаше една, на финал сме на нашия разговор, разбирам, че и за вас са трудни прогнозите от сега да ги правите за неделя, затова изпускам този въпрос към вас и обръщам поглед към ГЕРБ. Имаше една хипотеза, спекулация, даже май първо излезе от Цветан Цветанов. С излизането на номинацията на Антон Хекимян, че се повтаря 2016-та с кандидатурата на Цецка Цачева в президентските избори. Какво се случи всъщност с ГЕРБ? Не е добра аналогия. Защо ГЕРБ останаха извън балотажа? Защото не си направиха правилно сметката. Защото ГЕРБ... Кандидата ли им не беше добре? Просто подбран, ГЕРБ... Всяка партия има жизнен цикъл. Всяка партия има жизнен цикъл и лека-полека почва да стагнира. Като всеки човек остарява, така се каже. Не направиха правилна преценка. Ако бяха издигнали един работохолик, енергичен, млад, примерно този Георги Георгиев, и го бяха развили 2 години по-рано, той ще да е в момента фаворит. Защо? Вижте им кандидата в Пловдив. Те викат ГЕРБ, статуквото, наследството на ГЕРБ. И какво от това? Издигнаха един чудесен кандидат, какъвто е този Костадин Димитров. Какъв е проблем? Оказва се, вижте картата, вижте балотажите. Оказва се, че навсякъде хората гласуват за леко освежаване. Не е много мощно, не е поредната популистка вълна, да променяме всичко. Може ли да се каже кой губещи и печеливши в тези избори? Не, невъзможно е. Невъзможно е. ГЕРБ бяха калкулирали предварително тази загуба. Те психологически бяха свикнали с нея. Разбира се, едва ли очакваха да са на трето място. А и Хекимян не беше лоша кандидатура, дяло да го вземе. Просто по друг начин трябваше да го издигнат. 2 месеца поне по-рано. Те го издигнаха на края като шоу звезда, а то се оказа, че можело и в кметски обувки да стъпи, но нямаше време да се развие. Но вижте, най-важното, и вие го казахте преди аз да се увлека в хубави думи за двамата кандидати. Хубаво, че казахте и за двамата по нещо. Абе, Борисов трябва да чуем. Някой написа, мисля, че Диана Дамянова писа, къде е Борисов? Той Борисов и за Хекимян май нищо не каза. Което... Щяха да имат съвместно събитие. Така обаче нямаха малко глуб. И сега всъщност аз от Борисов чакам кошке. Първо, как ще кажеш сега подкрепете Терзиев, като си в разпра за машините? Не върви, то се поляризира. После, и освен това, ти си във Варна се сражаваш с тях и в Пловдив се сражаваш. Варна е страшен симптом. Погледнете какво направиха ППДБ там. От друга страна, как ще кажеш подкрепете Ваня Григорова? Излично ви казвам, че имаме изследвания. Нали,
гледаме ги, разбира се, те са супер лабораторни, те не стават за публикуване и т.н. Нали, трябва те първо да се мислят. Но редовия Гербер, ако го оставиш по любов да гласува, ми той не харесва особено Терзиев. Той би избрал Григорова, а най-вече би избрал да остане вкъщи, може би. Те, че това е най-любопитното сега, което гледаме. Но вие не очаквате казахте... глас на подкрепа, която да бъде заявена. Не знам, вие казвате Възраждане, от тях чакам и от Борисов чакам. Това ще реши изборите. Възраждане и ГЕРБ могат да решат тези избори. Освен ако, и с това приключвам, всички ние много бакалски калкулираме тия гласове тук, не подкрепям никого, ще иде тук, Борисов ще каже това. Ако злобата към сглобката, към този прекалено евроатлантически за масовия български вкус дневен ред, който сглобката налага, е толкова силна, отдолу тътне и ние не я чуваме, че дори дет се вика съвсем по любов Ваня Григорова да бие, без никакви подкрепи и т.н. Това никога не би да се изключва от калкулацията. Може да се окаже, че българите са натрупали ръмжене срещу сглобката. Да видим. Благодаря ви, господин Симеонов, за този анализ. Първан Симеонов от Gallup International Balkan в студиото на Твоя ден. Реклама сега, уважаеми зрители. Продължаваме напред с много любопитна тема. Контролирано извозване на гласоподаватели и агитация от секционните избирателни комисии. Не чуваме за такова нещо за първи път, но на какво се натъкнаха очи Обединение за честни избори? Марио Русинов очаквам на пряката ни линия, за да ни разкаже повече.